100 социално слаби пенсионери в Разград всекидневно ще получават обяд само срещу 1 лев. Това ще стане възможно, когато местната власт отдаде под наем общински ресторант. Остатъкът от цената пък ще се покрива от бъдещия наемател. Решението беше взето на днешната сесия от старейшините, които обвързаха бъдещата сделка с социалната клауза. 70 000 лева пък ще получава община Разград от германски холдинг, на който се даде правото да залесява с ценни дървесни видове, досегашни пасища и мери в няколко села. Решението беше взето при гласуване на годишния план за приватизация през 2012 на общински нежилищни имоти.